първа част от историята ми за Roblox, която ще ви разказвам много страшни истории за Roblox. И това е първа част. Имаше едно момиче, което се казвало Ева. Не Ева, казвало се Раги. И е започнала да играе тази игра много отдавна, много отдавна е започнала, когато чак се създаде. И почнала да играе. Все още нямала никакви игри, но искала да изчака. Почнала да си играе на другите игри. След това, след година, дошъл април. 1 април и искала да се шегува с приятела си и каза, че Roblox излезла вече. Но той не повярвал и каза, днес е 1 април. Няма да ти повярва. И след това той един ден, на другия ден, 2 април, вече тя му казала истината. Има нова игра в Roblox. Тя казала, хайде да влизаме. Имаше една игра, която е с едни чудовища и тя ми искаше, свързаха се заедно, но той искал да се избере нов скин. И избрал си, но трябваше да плати пари. Проследвайте ме за втора